Поредна трагедия на пешеходна пътека. Млад шофьор блъсна възрастен мъж в Пловдив. Още за инцидента на живо след малко. Очаквания за засилен трафик заради събора на Рожен. И има ли нови задръствания на магистрала Тракия заради ремонта там? Водещ икономист с прогноза пред нова. Въвеждането на еврото у нас може да не се случи през 2025. Не мога да съм 100% сигурен, че ще успеете до 2025. Но по принцип не е невъзможно. Пръскат срещу комари по поречието на река Дунав. И още летящи таксита превземат небето над Париж. Здравейте с новините в неделя по обед. Аз съм Христо Калоферов. Започваме с трагичен инцидент, отново смъртен случай на пешеходна пътека в Пловдив. 84-годишен мъж беше ударен, докато пресича пред централната гара в града. Зад волана е бил 19-годишен младеж. Това е вторият подобен инцидент само в рамките на седмица. Какво всъщност се е случило, ще ни каже сега Илиян Велков. Слушаме те, Илияне. Аз се намирам на пешеходната пътека, на която е станал инцидента тук в района на гарата. Мъжът на 84 години е пресичал с нощи и се е прибирал към дома си, който е на метри от тук. Бил е ударен от лек автомобил. Ударът е бил толкова силен, че е счупено предното обзорно стъкло на автомобила, а тялото е свърчало на няколко метра. Зад волана, както каза и ти, е бил 19-годишен младеж. Тестовете за алкохол и наркотици са отрицателни. Той е задържан за 24 часа в ареста, а стажът му зад волана е само една година. Буквално преди дни на друга пешеходна пътека бяха ударени майка и дъщеря. За съжаление, 13-годишното момиче почина, а майка и все още е в болница. За мястото, което се намираме тук в района на гарата, можем да кажем, че булеварда е оживен. А в кръстовището пред централната гара се извършва частичен ремонт и то е затворено. Въпреки това, автомобилът е успял да развие тази висока скорост. Призивът е да шофирате внимателно и да пресичате с повишено внимание. Илиян Велков за тази поредна трагедия на пешеходна пътека в Пловдив. Очаквания за натоварен трафик в последния ден от събора на Рожен. Хиляди участници по обед и в ранния следобед тръгват обратно към Асеновград и Пловдив. Мартин Георгиев ще ни каже, има ли организация за регулиране и облекчаване на трафика по пътя. Мартине, слушаме те. Добър ден от Чепеларе, градът, който е като буферен на събора в Рожен. Тук на няколко места има паркинги, където хората оставят автомобили и се качват с обществен транспорт, който е осигурен периодично и циклично. Така беше вчерашния ден, когато беше най-натварено, но в посока Рожен. Сега ситуацията е в обратна посока към Асеновград. От Чепеларе е засилен трафик надолу от Пампорово. Започва да се разтоварват събора и хотелите и започва това, така да го наречем, голямо прибиране. Но това за нашите впечатления. Какви са впечатленията на хората, които тръгнаха в обратна посока, но има и такива, които се качват. Нека да ги чуем. Според мен е добре за в момента. Минахме през Чепеларе, няма никакъв проблем. Не видяхме много хаос в пътя, сега се качваме към събора. Като цяло нагоре пътя е добре, надолу забелязваме малко повече движение, но добре се случва трафика според мен. Добре е трафика, навсякъде има полицаи, контролират всичко, няма проблем. Добре е движението, не виждам големи тапи, не виждам задръствания. Критични точки. Пампорово, Рожен. Втора, Чепеларе. Трета, Асеновград, където трябва колите да вземат своите посоки в различни места, може би на запад и на изток и към магистрала Тракия. Но за сега ситуацията остава спокойна. Буферните паркинги действат. Съборът Рожен продължава до края на днешния ден. Мартин Георгиев, благодаря ти. И още важна информация за шофьорите. До понеделник трябва да продължи ремонтът при 270-я километър на магистрала Тракия в посока Бургас. Две от платната са сериозно повредени, след като камион, превозващ лепило, се запали в участъка. Движението там остава само в скоростната лента, което в най-активните часове вчера предизвика около 10-километрова тапа на магистралата край Ямбол. За да избегнат нервите на пътя, шофьорите може да използват обходен маршрут през Нова Загора до Ямбол. Към обяд трафика в участъка е интензивен, но задръствания няма. Голям пожар избухна на Канарските острови. Повече от 4000 души бяха евакуирани в две общини на остров Палма.
Огънят практически е извън контрол, казаха от пожарната. До сега са изгорели повече от 10 къщи и приблизително 4600 хектара гора. Властите обявиха локално бедствено положение и предупредиха още жители на района, че може да се наложи евакуация. Метеорологичните условия не помагат за овладяването на стихията. Времето е горещо и има постоянен вятър, който разпалва огъня. 8 тела бяха извадени от наводнен тунел на магистрала в Южна Корея. Автомобили и автобуси се оказали блокирани в тунела от придошлите води. Цяла нощ пожарникари и водолази опитваха да стигнат до тях. Не е ясно колко хора е имало в тунела. Приблизителната оценка е за 20 превозни средства. Инцидентът е част от тежките наводнения, с които се бори страната от няколко дни. Повече от 20 души загинаха, след като дъждовете активираха големи свлачища. Бенямин Нетаняху се е възстановил напълно и не се налага лечение. Това казаха лекарите, след като премиерът на Израел прекара нощта в болница. Изследванията не показали никакви отклонения от нормите. Нетаняху е бил обезводнен, след като прекарал известно време на открито в голямата жега. Температурата в района, в който си почивал, била повече от 40 градуса. Премиерът записа видеоклип в болницата. В него призова гражданите да не подценяват силата на слънцето и да се пазят по време на горещата вълна. Вчера прекарах известно време с съпругата ми край Галилейското езеро, на слънце, без шапка и без вода. Лоша идея. Искам да ви благодаря за изразената загриженост и също така на страхотните екипи в болницата Шева. Имам една молба към вас. Докато продължава горещата вълна, не стойте на слънце. Пийте достатъчно вода и всички ще имаме добра седмица. България може и да не успее да въведе еврото след 2 години. Това стана ясно от думите на водещ международен икономист пред Нова. Според Гунтрам Волф, до 2025 година страната ни трябва да свали нивото на инфлацията до нивата на трите държави, които се справят най-добре в еврозоната. Вижте, смятам, че най-голямата трудност ще е инфлацията. И тя ще трябва да се свали бързо до нивото на трите държави, които се справят най-добре в еврозоната. И не мога да съм 100% сигурен, че ще успеете до 2025. Но по принцип не е невъзможно, защото имате стабилни финанси. Отговаряте на останалите критерии и до някъде е нечестно, защото инфлацията е проблем за всички държави, не е само за България. Недоволство сред пациентските организации заради парите за иновативни лекарства в бюджета на Здравната каса. Хората с хронични и някои от по-редките болести пресмятат, че и тази година средствата за техните терапии, които иначе не могат да плащат сами, не достигат. Анна Карадакова е в студиото с още информация за това. Добре дошла. Добър ден. Над 900 милиона лева повече. Това показва план сметката за здравеопазване в бюджета, който мина на първо четене в пленарната зала с гласовете на 122 народни представители от ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България. Или общо 7 милиарда и 27 милиона лева. Въпросът е обаче как ще се разходват? Фокусът се поставя върху профилактичните прегледи при личните лекари. Над 153 милиона лева са предвидени за лекарства, но точен разчет колко ще се отделят за така наречените иновативни лекарства, от които се нуждаят пациентите с хронични и онкозаболявания, няма. По темата работихме с Ивомира Пехливанова. Преди 13 години Боряна е диагностицирана с болест на Бехтерев. Това са заболявания за цял живот и за да можем да живеем качествено, имаме нужда от медикаменти. Така наречените иновативни биологични лекарства обаче не са толкова достъпни, колкото редица други медикаменти в аптечната мрежа. Проблемът при нас е по-скоро чисто административен. По-късно навлизат медикаментите в България. Над 700 или 800 дни след като получат разрешението си от Европейската агенция по лекарствата. Пациентите, които разчитат на иновативни лекарства и терапии, проследиха гласуването на бюджета на Здравната каса във вторник. С надежда парите за тях да са повече. Предложението е прието. Резултатът.
плюс 900 милиона в общата план сметка за здраве и фокус поставен върху профилактиката и превенцията. Когато ние може да предотвратиме заболяването, това спестява всичките разходи за неговото лечение. Парите за иновативно лечение също ще са повече, но остават недостатъчни, смятат пациенти с хронични заболявания. В отговор заместник-председателят на Здравната комисия в парламента обясни, че дори когато плаща за най-евтините лекарства, касата не предоставя по-ниско качество на лечение. Групите медикаменти са иновативни медикаменти и генерични медикаменти. Генеричните са били иновативни, които са успявали дълго време, 10 годишен период, и след изтичане срока на патента те стават генерични, т.е. може да бъдат произвеждани от други производители и конкуренцията при производството най-често доводи до това, че тяхната цена става много по-ниска. Означава ли по-ниската цена спад и в качеството на лечението? Питаме адвоката по медицинско право Христина Николова. Да, винаги се плаща най-евтиното. От така наречените скъпоструващи медикаменти по протокол от каста, стойността им е определена на база 8 референтни други държави в Европейския съюз. Да, гледа се винаги цена, но това не означава, че е най-лошото на пазара, което има. За новините на Нова, Анна Карадакова. С близо 30% по-евтини дърва в сравнение с зимата. Цената на един тон в Хасковско падна на 260 лева. Това се дължи и на по-ниските цени на горивата през лятото. Ще се запази ли тази тенденция и след летните месеци или се очаква ново поскъпване? Димитър Иванов направи проверка. Този цех в покрайнините на Хасково още в средата на юли вече се снабдяват с необходимите количества дърва за зимата. Правят сметка така, че да не им се налага да купуват допълнително, защото миналата година са се опарили с цената. Миналата година взехме дървата юли месец на 260 лева за тон. Когато се наложи да вземем следващия път дърва, за тон беше 360 лева. Въпреки, че създава дискомфорт и има нужда от физически усилия и повече чистене, тук за сега не смятат да променят вида отопление. А този цех го отопляваме на дърва поради причината, че на ток излиза доста по-скъпо, а и помещението е доста голямо. Все още много хора предпочитат отоплението на твърдо гориво. Някак се по-живо така. Усещането е друго. Повечето клиенти по това време на годината идват, защото цената сега е близо 30% по-ниска от тази през зимата. Дали обаче ще остане такава, търговците не се наемат да прогнозират. Това е нещо непредсказуемо за в бъдеще. Миналата година дървата бяха стигнали до 350 лева и това се определяше от факта, че нали, качиха се много цени на горива, качиха се цени на изобщо на работници, на подвози, които рефлектират върху крайната пазарна цена за реализиране. За новините на Ново от Хасково, Димитър Иванов. Започна борбата срещу комарите по поречието на река Дунав. Наземното и въздушното пръскане стартира от днес. Във Видин самолети излетяха от близкото до града летище в опит да овладеят проблема. Биляна Борисова разказва. Страшно нещо е, страшно е. Значи хапат на теги, и станеме бруки на бруки, и сме целите, сме като кели, и сме се окелавили, сме се отчешани и от бруки, от комар. Като нетърпимо определят ситуацията с комарите хората във Видинско. Пепа и Стоянка от село Иново разказват, че вече месеци нашествието от комари е денонощно. Не може да се диша от комари. Много нещо, страшно е. Пълно е, ето аз съм на мехури цялата. Тая нощ не можах, разтресе ме от комарите. Викам, бърза помощ е хода, сигурно. Ужасно е. От снощи във Видинско държавата започна спешно пръскане срещу популацията на комари. А тази сутрин самолети с препарати излетяха от бившето летище край видинското село Иново, за да обработват площите отгоре. С цел да се прекъсне стадия на развитие на комара и другите кръвосмучещи насекоми още в първоначалните им стадии, когато са във водата, тъй като тази година тази свръхпопулация се дължи на намножаването заради изключително дъждовното време,
топли климатични условия и това е предпоставка за по-раното и по-бързото развитие на цикъла на тези вредни насекоми. Вчера и днес се пръска във видинските общини Брегово, Ново село, Димово, Ружинци и Видин. Така ще продължи и през следващите дни в населените места по цялото поречие на река Дунав. Прогнозата е да се обработят над 790 000 декара. Обработката с нощи обхвана 4 общини на територията на област Видин и би трябвало вече да има необходимият ефект за гражданите. И хората се надяват на спасение час по-скоро. Ако намалее хубаво, защото имаме и деца вкъщи, малки, не мога изведеш навън. За новините на Нова, Биляна Борисова. Ремонт на ремонта. Започва пренареждането на жълтите павета в София. Това ще е за сметка на фирмата изпълнител, която преди месеци постави пътната настилка на булевард Цар Освободител. Запрян Запрянов ще ни каже до кога се очаква да продължи новото пренареждане на жълтите павета. Добър ден, Запряне. Добър ден от идеалния център на столицата. Точно така, старт официално на ремонта. Срокът за пренареждането на жълтите павета е 2 месеца, което означава, че столичани ще трябва да се заредят с търпение поне до средата на месец септември, тъй като до тогава булеварда Цар Освободител в отсечката между улица 15 ноември и булевард Васил Левски ще остане затворена. Иначе работниците от фирмата изпълнител са на терен от ранни зори, но заради горещините се наложи временно работният процес да бъде преустановен. Първата задача пред тях е да изварят паветата от пасажите, където има деформации, за да може те да бъдат пренаредени, но този път по нова технология. Според ръководителя на обекта, тази нова технология е много по-надежна или поне това са показали пробите. Какво още каза той пред Нова? Чуйте. Започнахме с демонтажа и подреждането на паважа. Съответно, в другата част пък се прави селектиране с кълъпи по отделни размери, които са паветата. И така ще продължим няколко дена, докато не го извадим всичкия паваж. Различна ли ще бъде технологията, по която този път ще се радят паветата? Да, различна е. Ще бъде отдолу подложката ще бъде друга и съответно материала за фурите ще бъде също друг. И на финала хиляди се включиха в прайда в Будапеща, въпреки опитите на правителството да контролира показването на такива прояви. През 2021 беше въведена забрана на, цитирам, показването и рекламирането на хомосексуалност в книги, филми и други материали. Забраната предизвика много критики от организации, които се борят с дискриминацията. Прайдът се проведе въпреки много горещото време в унгарската столица. Организаторите не се ангажираха с броя на участниците, медиите обаче пишат, че са били 10 000. В петък посолствата на 38 държави написаха обращение към Унгария с призив да отмени дискриминационните закони. Такива бяха по-важните и любопитни теми до този час в неделя. Следват спорта и прогнозата за времето. Довиждане! В интернет новините са на нова.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.